Здравейте, приятели! Днес ще пробваме ето тези белещи се мангота, които аз съм ги пробвала и имат вкус на истинско манго. Но мама не ги е пробвала и сега ще ги отворим с нея. Ето тук имаме едно ръбче и трябва да го издърпаме опаковката, за да го отворим. И така, ето така изглежда, като го отворим. За сега. Добре. И манготата изглеждат по принцип по този начин. Между другото миришат на мочето. Да. Но така, делен просто. Това са манготата. Ето го взимаме и ето така отваряме на две. И се опитваме да ги обелим. Много е трудно бе. Да, много лекото. И ето аз си го обелих моето почти манго. Ами аз май се Ето, справих. аз си го обелих. О, цялото ли трябваше? Да. Ето, обелих си го, това е отвътре, а това е обелката. Тя също се яде спокойно. И се яде манго. Добре. И сега е обелката. Чудесен вкус. Всъщност, външното обелката има този вкус на мочето, ми се струва. Според мен няма вкус на мочето, но имат мирис. Защото тези са манго и ние вземем моче с манго. Така че, И така, приятели, ако не искате ръцете ви да стават много лепкави, просто извадете си едно манго и без да го белите, отгризете от него. напишете. И това беше нашето видео. Напишете в коментарите дали искате да качваме още такива видеа с пробване на различни храни. И лайкнете, абонирайте се и трябва да коментирате задължително. Чао!